Здравейте, казвам се Станимир Стоянов и съм агроном-консултант към Агрополихим. В момента се намираме на нашето опитно поле с пшеница в град Добрич. Наш домакин е фирма Искра 2003. На това поле проследяваме как влияят различните форми на азот и различните подхранвания върху развитието на пшеницата. Целта е да намерим кой е най-удачният и най-добрият вариант спрямо климатичните условия в региона. Преди да проследим самите варианти на торение, бих искал да кажа и няколко думи относно при какви условия е създаден този опит. През стопанската 2024-2025 година се характеризира с високи засушавания, с дефицит на влага в региона, както и тези ограничени валежи се отразиха негативно най-вече върху пролетните култури, но и също върху процесите на минерализация в почвата. В началото на октомври 2025 година направихме почвен анализ, за да видим какъв е характер на самото поле, като установихме ниски нива на азот и ниски нива на фосфор. Затова решихме да обезпечим това поле с двата ни топ продукта МП1838 с сяра и цинк и МПК 154010, като ги приложихме предсеитбено. По този начин стимулирахме есенното братение и пшеницата направи една добра коренова система. През пролетта направихме няколко варианта на пролетни азотни подхранвания. Последните години се наблюдават все повече предизвикателства пред фермерите, както и като климат, така и като нарастващи разходи за производството. Затова е важно не само колко торс сме внесли, а реално колко успява да усвои всяко едно растение. Давам думата и на моя колега, който ще каже малко повече относно самата технология на полето и за част от продуктите. Благодаря. Здравейте, казвам се Валентин Георгиев. Работя като агроном-консултант към Агрополихим. Отговарям за района на Североизточна България и по-специално Добрич, Силистра, Варна, Шумен и Търговище. Намираме се на опитно поле край град Добрич при нашият любезен домакин Искра 2003. Тук на това поле сме приложили различни комбинации от технологии на хранене, като предсеитбено октомври 2025 година сме приложили два варианта на технология на хранене, като при първия вариант имаме приложен МП1838 с добавена сяра и цинк в доза 30 кг на декар. Това е продукт с фокус високото съдържание на фосфора, който влияе върху развитието на мощна коренова система. Сярата от своя страна подобрява усвояването на азота, както и взима участие в синтеза на белтъчините. И не на последно място цинкът, който е от съществено значение за нормалното протичане на физиологичните процеси. Втория вариант е МПК 154010, доза 30 кг на декар. Отново приложен предсеитбено при два различни предшественика царевица и слънчоглед. Тук отново високо съдържание на фосфор благоприятства по-доброто вкореняване на пшеницата, добро развитие на кореновата система и съдържанието на калий, който подобрява водния режим, устойчивостта на ниски температури, както и на стресови фактори. След успешното презимуване на пшеницата сме приложили първо азотно пролетно подхранване с 3 азотни продукта. Първият вариант е приложението на инхибиран карбамид, Урея Плюс в доза 30 кг на декар еднократно, като имаме за цел да осигурим достатъчно количество азот с едно влизане в културата. Няколко думи за самата Урея Плюс с инхибитор на уреазата. Инхибиторът, това е една течна молекула, която покрива гранулата на уреята и това ни гарантира едно хомогенно покритие и ефективност. Какво представлява инхибитор на уреазата? Той временно потиска ензима уреаза, който
се отделя от почвените микроорганизми, които пък разграждат органичното вещество в почвата. По този начин се забавя процеса на преобразуване на амидния азот в амоний, в амониачен азот. И имаме по-дълго и по-бавно преобразуване на азота. По този начин ние храним културата за по-дълъг период от време и запазваме изпарението на амониачният азот. Като втори вариант на подхранване имаме чист карбамид в доза 20 кг на декар и третия вариант на първо азотно подхранване е с амониев нитрат, лесно достъпен азотен тор за растенията в доза отново 20 кг на декар. Месец по-късно, през април, сме приложили отново азотен продукт, амониев нитрат в доза 20 кг на декар, с изключение на варианта с инхибиран карбамид, където ние нямаме допълнително азотно подхранване. Целта на опитното поле е да покажем комбинация от различни технологии, как те влияят върху развитието и продуктивността на пшеницата. През вегетация сме направили периодични обследвания на посева спрямо гъстотата, интензивността на оцветяване, като общо фитосанитарно и физиологично развитие на културата. Видими разлики на този етап няма, но крайната оценка, разбира се, не на база видими различия, а на база икономическа ефективност на вложените средства, добив, качествени показатели. Ние от Агрополихим смятаме, че балансираното торене, основно торене и навременното азотно подхранване е ключът към получаването на високи и качествени добиви.